Кой остави чиста въпранена пода? Кой ти позволи да изнасяш мебелите? Кажи ми, защо го направи? Идеята беше на Уили. Какво? Най-забавното извънземно вече е на Земята. Ядеш червиите. Какво да ги правя? Да ги използвам за стръфли. Заето. Всъщност, нали знае, че това не е туалетната? В знак на протеста обявявам гладна стачка. Смятам да унищожа всичко в хладилника, за да не се изкушавате. Алф. Всеки делник от 16 и от 22.30. Само по BTV Comedy.